И сега почваме. Правим първо пицата. Главният готвач е наш приятел. Там са измислили пица Тара, която е кръстена на моето име, защото аз се казвам Тара. И почваме. Първо слагаме доматения сос. Навсякъде. Когато сме намазали вече доматения сос, слагаме първо слагаме моцарела. Цялата моцарела да сложим. Сложихме моцарелата. Сега слагаме шунка. Цялата шунка ли? Не може. И после слагаме домашни краставички. Така. И още маничко. Пицата Револя.